си намери 4 лева, банкнотите последни на земята, отвратен ги хвърли, не обичаше парите дребни. Разруха грозеше душата му, разруха тя и получи, като малък мечташе уличните правила да изучи. Схемаджия по природа, населен погон, житейска отрова. От двама големи и бебреджовен се таскал в двора. На 14 времето си за уроци спря да прахосва, на 15 за нови маратонки реши да продава поста. По стръмен път надолу тръгна, но без спирачки. За палката и лището най-любимите играчки. По партиите купони, навлизане в средите. Само една линия ли очуден ги питаше ще редите. Веднъж направо инерция, спирачките стават ненужни. Спираш когато греха и последната светлина пробуди. Като изгоряла свещ отиваш канавката зарит от бокук, докато тялото ти не стане поредния фосилов труп. На земята намери 4 лева пари за алкохол. Вече предусещаше в еврото твърде изтъркан стол. Там всички го познаваха като ненаситния бираджия. По документи всъщност бе съкратен тираджия. Пиеше за да забрави, но не забравяше да пие не в пръста, ами от алкохола щеше да изгние. Неспирно самоувиняване, с проблемите не справяне. Поредна глътка след това в сълзите удавяне. Уволнение в работата, скандали с жената. Парите не достигат, а все още помнеше новината. Как само час след като тя реши завинаги да си тръгне от полицията, му съобщиха повече няма да се върне. Веднъж направо инерция, спирачките стават ненужни. Спираш когато греха и последната светлина пробуди. Като изгоряла свещ отиваш канавката зарит от бокук, докато тялото ти не стане поредния фосилов труп.